Просто наистина бях много привързан към това момиче. Ама съм правил скандални неща. Бяхме се виждали с това дадено момиче. 4-5 часа някъде имахме на разположение да излезем. Тия 4-5 часа ми минаха като 2 минути, брат. Супер много добре си изкарах с това момиче. И ми беше казала, че еди на коя си дата, примерно, ще е в София за някое известно време. И аз месец преди това, брат, следа и репостовете в TikTok. Да видя тя какво харесва, да видя какво прави. Беше ми казва, че супер много обича да чете книги. Брат, седа и скровам 4 часа. Намирам го. Виждам кой е любимен писател. Отивам и някак си на онче бонче се опитвам да разбера коя книга тя няма на този писател. Купувам и книгата. Виждам в TikTok репостовете, че примерно супер много репоства The Weeknd. Виждам коя е любимата песен на The Weeknd, пак чрез репостове. Правя тая песен на плоча. Отивам до София, брат, специално и отивам точно на тази пейка, дето ни беше първата среща, брат. Правя снимка на пейката, на самата снимка отзад е бял бекграунд, пиша поема към нея.